Феноменът с фалшивите новини все още е на мода, но все повече хора са наясно с това. Редом с този тренд вървят и гръмките заглавия, зад които няма почти никакво съдържание. Заглавия, които продават, и съдържание без съдържание. Възпроизвеждането на различните новини и на неистините в още по-голяма степен е част от ежедневието ни. България дори се стигна до там журналисти да излязат на протест заради изказванията на двама политици. Един от тях дори постави ултиматум. Но журналистиката у нас, в Европа и в страните извън Европейския съюз, е фактор с различни измерения. Само преди денонощи обаче, пореден атентат промени реда на новините по света. За това как се прави журналистика днес в България, говорим с Божила Симова и нейния първи събеседник за тази вечер. Здравейте! Добър вечер, колеги от мен. Включваме се от редакцията на Капитал и Дневник. До мен вече госпожа Весислава Антонова, журналист с дългогодишен опит. От години тя следи как се развива журналистиката в България. Преди да започна нашият разговор обаче, няма как да не я попитам с оглед на последните събития, атентата в Ню Йорк, разбира се. Станаха ли заглавията шок, ужас, терор, неизменна част от нашето ежедневие и не изместиха ли по този начин на добрите новини? Не превърна ли това журналистиката в нещо кръвожадно? Добър вечер! Новините са такива, каквито са, не могат да бъдат добри или лоши, и журналистите ги отразяват. По повод заглавията, сензационните медии със сигурност използват такива заглавия, но сериозните медии, които аз следя, например аз вчера следих Reuters, New York Times, не си позволява да използват чак такива сензационни заглавия. Другото, което бих добавила, е, че международните анализатори и дори българските съвсем не са ни давали основания ние да смятаме, че е дошъл край на терористичните актове. Как се промени журналистиката, да кажем, през последните 10-15 години? Вие следите тази тема, прочетох много от вашите публикации, посветени по темата. Как се промени тя през последните 10-15 години? Ами ако стъпим на изследванията на Репортери без граници, които правят една класация на държавите, къде те се намират по свобода на изразяване, мога да ви кажа, че от 2008 година до сега България е паднала доста нива в класацията на по свобода на изразяване. В момента сме ние на 113-то място, ако не се лъжа. През 2008 година сме били някъде между 36-то и 4-то място. По памет, просто ви цитирам. Така че това е доста показателно как се е развила или как по-скоро не се е развила българската журналистика. Това, което е доста притеснително за мен, е, че в най-влиятелната медия, телевизията, в най-големите телевизионни канали все повече място намират развлекателните жанрове и все по-малко и намалява територията на публицистичните сериозни аналитични предавания. Много се коментира, знаете, темата с фалшивите новини, новините с заглавия шок, бомба, жълтото уау новините. Интересно ми е, само заглавията ли продават вече? По принцип, ако стъпим на буквара в журналистиката, действително заглавието продава. Сензационното заглавие обаче има много временен ефект. Хората, които ценят качествената журналистика, качествената информация и потребяват медии, за да се информират и за да вземат информирани решения, могат временно да бъдат привлечени от едно сензационно заглавие, но със сигурност те няма да задържат интереса си към този тип медии. Тук ще ви цитирам едно съвсем ново изследване, което в понеделник беше публикувано. То е направено от социологическа агенция Кантар, британска агенция, много престижна, направена във Франция, Великобритания, Съединените щати и Бразилия. И оптимистичното в това изследване, стъпвайки, разбира се, на опита на тези пазари, е, че хората много добре съзнават вече кои са медиите, които им дават качествена информация. И започва да се възражда и да се връща интереса към традиционните печатни медии, които са със сериозна традиция в журналистиката и са се развивали дълги години на пазара. Същото важи и за телевизията, традиционната телевизия. И хората вярват много повече на традиционния канал, отколкото на онлайн версията дори на тези медии. Хората правят много голяма разлика между инвестициите в сериозна журналистика, в тези издания, които подреждат, правят ревизия на съдържанието, докато социалните медии имат вкуса към по-бързите, но фалшиви и непроверени новини, казва това изследване.
Казвате сериозна журналистика, пряко свързана, разбира се, с проблема за свободата на словото. Няма как да не кажем няколко думи за протеста с празните столове пред партийния дом. Помним всички случаи от преди няколко седмици. Как ще го коментирате вие накратко? Аз ще коментирам положителното си впечатление от този протест. Може ли смисъл от протест най-вече? Ами от протестите винаги има смисъл. Особено когато една общност, каквато е журналистическата в България, иска да заяви, че я има, че е непримирима към определени случки от нашето професионално ежедневие, че не е резистентна, е чувствителна към политическия натиск. Спомнете се, преди броени дни беше представено изследване на Асоциацията на европейските журналисти, което е направено сред функциониращи работещи журналисти на пазара, които твърдят, че се възражда политическия натиск на тези. Минали времето на подхвърлените флашки? Последен въпрос ви задавам. Бърз коментар. Ами, гледайки от моята камбанария, аз всъщност никога не съм използвала флашки и за мене флашки няма. Но следейки какво се случва в други медии и как хората не намират отговор на важни въпроси, смея да си мисля, че най-вероятно все още има флашки. Има примери за флашки. Благодарим много на Весела Антонова за коментара в нашето предаване. Обратно от студиото при вас, колеги. Благодаря ти, Божила, за това включване. Продължаваме разговора тук в студиото с професор Росен Стоянов. Здравейте и добре дошъл. Добре вечер. Чухте какво каза нашата колега от вестник Капитал. Съгласен ли сте с част от нейните твърдения? Да, разбира се, с част от твърденията съм съгласен, с други не, тъй като са доста обобщаващи и изказващи някакви всеобщи глобални принципи. Може би, ако навлезем в конкретика за България, ще имам възможност да изкажа собствената си позиция. То за България е ясно, но в този разговор, който видяхме преди малко, се говореше не само за протеста на журналистите, инспириран от два политически последователни разговора. Говореше се и за това, трябва ли да имаме филтър, какво четем, на кои медии да вярваме и доколко социалните медии не са се превърнали в голям проводник на фалшиви новини и на това да градят особено конкретно мнение в хората. Да, точно така. Съгласен съм за социалните мрежи и медии. Те се превърнаха в поредния комуникационен канал, чрез който може да се залива аудиторията с преднамерено съдържание. Манипулатор ли казвате? Да, така бих го нарекал. Но от друга страна, с първата част на твърдението, не бих бил толкова съгласен, именно по отношение на ситуацията в България, най-малкото поради демографското състояние. 2,5 милиона пенсионери, не бих казал, че са най-активно работещите с социални мрежи и медии, така че поради тази причина те няма как да се запознават с това съдържание и да формират собственици на гласи. В този смисъл конвенционалните, офлайн, най-вече телевизията, от електронните медии, част от печатните, остават за тях основният източник на информация. А там ситуацията вече е модерна, точно както в края на 90-те години на миналия век започна едно окрупняване в медийния сектор в световен мащаб, така и в България. Вече имаме ясно изразени корпорации, които се съревновават и за зрителски интерес, също така и за рейтинги, за тиражи. Ма то това го виждаме и при печатните медии, ми се струва. Да, да, разбира се. И в този смисъл вече няма как да сме толкова осъдителни по отношение на съдържанието в една медия или друга, именно защото на територията им понякога се разразяват и икономически или политически войни. Да, разбира се, ако трябва да разсъждаваме по отношение на това, що е то да си журналист, тази призма, тази гледна точка вече трябва да е много по-сериозна и по, как да кажа, по-категорично критична. Добре, променили се журналистиката у нас и на кого вярват зрителите и читателите, на какъв тип медии, ще говорим веднага след рекламите по България On Air. На 1 ноември, в Деня на народните будители, когато отбелязваме и Деня на журналистиката, говорим за това как се промени тази професия у нас и доколко потребителите на новини вече са свободни да избират и имат ли възможността да филтрират какво четат.
И така, професор Стоянов, как се променяше, понеже тази нишка вървеше в разговора с нашата колега от Капитал преди малко, как се променяше през вашите очи, през вашата призма, като преподавател и като човек, който следи медиите отблизо, журналистиката у нас последните години? Определено посоката е дигитализация. Дали на потреблението, което изисква от журналистите да минат в онлайн пространство или обратно, журналистиката създаде усещания и потребности от всички, които искат да се информират, да се образоват, ако искате да разберат какво се случва по света. Е спорен въпрос, както за яйцето и кокошката, но факт е факт. Почти всичко вече е лесно, бързо и изключително ефтино достъпно онлайн. Обаче, покрай технологичното, трябва да говорим и за етичното. Тук е точно мястото и благодаря за ремарката, да започнем да го отбелязваме, да го мислим, да го говорим постоянно и навсякъде. Основният въпрос в журналистиката от времена изконни назад в годините е етиката, морала, които от своя страна директно водят и пряко свързани с професионализм. Страна, в която обаче има два етични кодекса на медиите, нали така? За разлика от няколко, макар и малко в световен план държави, в които има и закон за пресата, общ, в България имаме регламентация, тя е по-скоро кодекси, а не толкова законово всеобщо задължителна. Но пък в тези бурни времена, там където и поколенията се сменят, няма как да сме сигурни, че само единствено един кодекс ще свърши работа. Да, защото тези два етични кодекса, за които говорим, те са по-скоро с пожелателен характер. Точно така. Освен това, те са с някаква стойност и сила за санкция, ако мога така да го кажа, валидни само за онези, които са ги подписали. Са ги подписали, естествено. А сам по себе си факта, че са два, също говори достатъчно ясно. Като говорим обаче за промяната на медиите в България, имате ли усещането, че ще сложим всички медии под този знаменател, не знам дали е правилно, станаха по-свободни да пишат и да говорят? Смятам, че журналистите станаха по-свободни в опитите си да събират информация и да я обработват. Дали са по-свободни да ползват, извинете за странния израз, медията, в която работят, за да информират обществото за всичко онова, до което са достигнали, това е вече тънък момент. Там се намесва понякога, може би най-лошия вид цензура, именно автоцензурата, по най-различни прагматични подбуди. Страхове да си загубя работата или просто там, където живея, няма друга медия, в която да бъда взет, макар и конкурентна, което не е винаги толкова лошо. Човек, ако има качества, може да лежи като дялан камък на различни места. Могат ли обаче достатъчно добре потребителите на новини, на информация, на актуални предавания, на лайфстайл и на всичко, което излиза от медиите, да филтрират информацията от манипулацията? Да, но само онези, които са създали критичната рефлексия, реакция на база на интелектуализиране, на база на опит за самоусъвършенстване, за учене постоянно и винаги. Не казвам младите, не казвам онези в онлайн пространството. Има и по-възрастни хора от по-предишни поколения, които продължават да се развиват и гледат критично на света. И в този смисъл е и още един път, заявяваме го категорично и молим, може би така учим и студентите, ролята на журналистите и журналистиката, не толкова на медиите, аз се опитвам да ги разгранича, да бъдат онзи стожер, онзи дори филтър на английски, понякога казват gatekeeper, не винаги в положителен контекст, но... То gate в България вече има малко особено значение. Да, но да бъдат онези, които наистина будат, както казват някои професори по антропология, в този смисъл и са будители, в този смисъл и са хората, които подпомагат процеса на изсветляване, на това да ставаме по-смели, освен да търсим и намираме, и критично да информираме. Всъщност това бяха изконните принципи на журналистите. Тоест, това, за което и говорихме преди малко, да филтрираме какво четем и откъде се информираме. Да, на първо място това трябва да го правят журналистите, защото те имат компетенцията за това. Те имат
източниците на информация, колкото и да е отворен на света, не много хора, особено в България, например, ползват на добро ниво чужди езици. Приемете го абсолютно буквално, пак поради демографската характеристика и в този смисъл остават да се лутат около онлайн, но отново българското пространство, което е пренаситено от фалшиви новини, от мирър сайтове. И от тези елементи, които подхвърлят понякога правилната, ще я сложа в кавички, да, информация, създадена за да изпълнява поръчки или да създава конкретни нагласи. Отиваме сега към един интересен образ. Ще говорим за бивша журналистка, ако може въобще в тази професия да се говори за бивши. Журналистка, която вече е учител, защото все повече млади учители виждаме в училищата в Деня на народните будители. Добрата новина идва от Сливен, където в основното училище Елисавета Багряна отчитат сериозен наплив от млади преподаватели. С един от тях сега ни срещат Веселин Цветанов и Зоран Петров. Добър ден, ученици! Добър ден! Това е Гергана Султанова. Току-що завършила педагогическото си образование и вече е учител на първокласници в целодневна форма. Пътят на Гергана до учителската професия е дълъг и любопитен. Моя професионален път започна през 2000-та година в първото частно радио в Сливен. Работила съм в други радиа, работила съм в информационни сайтове. Задържа се в журналистическата професия дълги години, след което преминава през общинската администрация. Работила е като PR на политическа партия. И в един момент реших, че е време за промяна, защото няма други предизвикателства пред мен. Какво по-хубаво от това да поема по пътя към своята детска мечта и това да стана учител. Не е лесна работата като учител, но пък ми доставя голямо удоволствие. Аз се чувствам като преродена, чувствам се много щастлива всеки ден. Успоредно с това, Гергана е майка и на две деца. Разказва, че има собствена философия за възпитание на малките. Не мисля, че това да се строг помага изцяло в учителската професия. Децата трябва да усещат, че са обичани, че са уважавани, че са подкрепени, за да могат да повярват в себе си. Гергана е една от многото млади учители в основно училище Елисавета Багряна в Сливен, където се обучават близо 800 деца. Директорът на училището сподели, че назначаването на новозавършили педагози е един от основните приоритети в работата й. Имат много идеи, извор на ново начало. Аз ги подкрепям винаги. Те се чувстват добре и в нашето училище. А най-важното е, че и децата, и техните родители одобряват инициативата на директора. Още за фалшивите новини, за гръмките заглавия, зад които все по-често няма съдържание, разговора продължаваме веднага след рекламите по България On Air. Разговора за журналистиката продължаваме днес в Деня на народните будители, тук в студиото на Директно. Професор Стоянов, говорихме по време на рекламите, че фалшивите новини все още и за съжаление са част от нашето ежедневие и то смислено голяма. Заедно с тях обаче се подреждат и гръмките заглавия, нещо за което и Висислава говори в срещата си с Божила. Това ли е журналистиката днес? Фалшиви новини и гръмки заглавия, зад които има куха информация? За съжаление, аз мога да направя една аналогия с началото, средата на 90-те години на миналия век в България, тогава, когато се говореше, че има около 1000 вестника на пазара. И за да избереш един от тях, трябваше да има отвратителна снимка и скандално заглавие. Mm-hmm. Днес също се получава, но вече в дигиталната среда. Но тук има един особен технологичен елемент за събиране на стотинка по стотинка и печалба. Просто един клик, който те пренася в един сайт, разбираш, че не си на точното място, излизаш оттам, но вече системата те е отразила и това се продава на бъдещите. Добре, обаче това продължава, то се мултиплицира по някакъв начин. Да, мултиплицира се и точно заради това преди малко казах, че трябва бавно и полека, трудно е, това е един процес, да изграждаме рефлексии от потребителите, да ги образоваме,
не само малките деца, те са дори, които бяхме преди малко, студентите в университетите, а и цялото общество, там пък вече е отговорната роля на самите журналисти, да образоват, да създават платформи и сайтове, където може да се препровери даден друг сайт или информация, вярна ли или не. И така да създадем у потребителя критичната наглас, да не вярва на всичко. И другото, което е особено важно, да не желая само единствено да се забавлява, защото около това забавление му се продават в кавички доста фалшивости. Около фалшивостите и бомбастичните заглавия губили, как да кажа, обществото доверие в журналистиката? Да, някакси то се получава един порочен кръг, някаква спирала странна. От една страна журналистите, не толкова, по-скоро собствениците на медии твърдят, че създават, генерират съдържание, което се търси. И поради тази причина то е толкова ниско интелектуално. И то е като търсенето и предлагането, нали? Щом има търсене, има предлагане. Да, от друга страна пък потребителите казват ми, то няма какво друго да се гледа. Заливат ни от всякъде с глупости, но продължават да го потребяват, не правят бойкот, не спират да гледат, не спират да купуват вестници. А там имаме измерими параметри, имаме рейтинги и тиражи. И ако сме наистина в пазарна икономика, в конкурентна среда, това би трябвало в един момент да сработи и да дойде края, бавно и полека да застихне този негатив. Да отмине тази мода. Хубаво да е, обаче, като си говорим за тези тенденции, така ли изглежда новата и модерна журналистика? Медии, през които вървят поръчки, които формират, как да го кажем, негативни кампании, особено по време на изборни ситуации, черен пиар, вадене на кирливи ризи, чисто по-български. Нека да погледнем нещата от две страни. От една страна, споменатото вече от мен групиране и прегрупиране на големи национални, междунационални корпорации в сферата на медиите, които са си просто конкурентни и по всякакъв начин се опитват да изземат територията и зрителите на другия. От друга страна обаче и една тенденция, с която аз категорично не съм съгласен да оприличавам като журналистика, именно поради факта, че всички ние сме медии, ползвайки новите технологии, едва ли не всеки, който списва блог или е по-активен с постове във Фейсбук, става журналист. Точно това щях да ви питам сега. Всички, които имат блог, пишат някъде нещо, изразяват мнението си по някакъв начин, стават така интересни в интернет пространството, имат много последователи. Това са хора, които формират мнение. Няма спор. Да. Това журналисти ли са? Хора, които формират мнение ли са? Фактори в обществото ли са? Аз бих ги нарекал с точните им имена. Това са блогъри. Това са лидери на мнение. Или както тази хубава, прекрасна българска дума, инфлуенсъри, чухме преди малко. Но не всички от тях са журналисти. Да, има журналисти, които направиха свои блогове, няма да споменавам имена, все пак те печелят и от това да ни правим реклама. Прекрасни журналисти, но и има, и то, съжалявам да го кажа, едно 90% от списваните материали в подобен тип електронни форуми и форми, са на ниво лугорея, на ниво нищо казване. И понякога участие в едни отклоняващи вниманието, ако не директно атакуващи кампании. Това натъжава ли по някакъв начин? Обесърчава ли ви? И какво казвате на студентите, които идват при вас още в първи курс, с представите, че всъщност журналистиката е нещо, ще го кажа на чист български, вау. Това са всъщност едни звезди, които като излязат навън на улицата, хората просто искат да ги пипнат. Досаждам си всяка година с общо взето едни и същи фрази към първокурсниците, когато ги приемаме. Посрещам ги с две неща, а именно първото. Вие сте елита. Вие, ако не се изживявате като такива, искате да сте човека маса, нямате място в университета. И другото, трябва да се научите, че обществото, икономиката, държавата, модерния свят изисква от нас да управляваме хора, пари и процеси. Сами изберете от коя страна на барикадата да бъдете. И как правят този избор според вас? Забавлявайки се в началото, любопитствайки по средата и най-накрая вече динамичната конкуренция създава 10-15% от тях желанието да се развиват и профилират точно там, където са започнали в началото своето образование. Има ли такива, които се отказват?
по време на процеса на учене, да, по най-различни причини, но тъжното когато се сблъскат с това, което е журналистиката именно, всъщност. Именно. Тъжното и натъжава, както и вие казахте, е факта, ако и когато те се сблъскат с реалния живот и видят, че няма точно такава романтика, толкова много звезден прах, такава известност по улиците, всички да те сочат с пръст. Има много работа и то от сутрин до вечер. Изцеждаща, много специфично от една страна и, за съжаление, в България на много места много несвобода и цензура. Цензура, вие сам казахте тази дума. Усещате ли я сериозно в България и не само нея, и други фактори, които изкараха съвсем наскоро журналисти на протест с празни столове? Днес специалистите по убеждаваща комуникация, съветниците, имиджмейкъри, както ги наречем пиари на политиците, по-скоро се стремят да вкарат в публичното пространство не толкова думата цензура, колкото медийна политика, политика на редакцията, в която работиш. Все пак се подписва договор. Различни неща. Да, различни неща са, но колко от нас познава спецификата на тези термини и на тези практики. За всеобща употреба е много валидно и тогава протеста, несъгласието, яростта, която би трябвало да ни изкара навън, не винаги намира подкрепа у нези, които потребяват продукцията на журналисти, от широката аудитория. Mm-hmm. За цензура ще говорим и в следващото видео с нашия колега Николай Кръстев от Bloomberg България. Той ще ни разкаже за това има ли цензура сред журналистите в Русия и за това как се променяше журналистиката през последните години. Журналистиката, вместо да бъде коректор на обществото, да бъде един своеобразен елемент, без който да не се разминават хората, тя губи вече своето съдържание и губи своята ценност и дълбочина, а именно така, тя трябва да бъде винаги опозиция на управляващи, на хора, които имат власт в обществото и да дава тон на хората да бъдат наистина свободни по дух. В този ред на мисли, смяташ ли, че се задълбочава онзи проблем, за който сме говорили не един и два пъти, че преследваме и отразяваме една тема в рамките на няколко дни или онова, на което казваме всяко чудо за три дни, на четвъртия, като че ли вече сме го забравили, а в крайна сметка нито разследванията, нито истински големите резултати идват с такъв стил на работа? Точно така. Наистина понякога си казваме защо всяко нещо е за три дни. Защо една история не бъде задълбочена, защо не бъде развита, защо не бъде повече от 3 дни в общественото полезрение. Но няма как да бъде повече от 3 дни. За съжаление, особено в българския случай, непрекъснато наблюдаваме скандали, непрекъснато наблюдаваме проблеми в общественото пространство и всеки един от тях е все по-важен и по-значим от вчерашния скандал. И понякога именно това изхабява и доверието пък в журналистите и в журналистиката, защото когато започна да ви свързват с това, че вие отразявате скандали, давате само скандали, давате само проблеми. Вече хората пък не искат да гледат, да слушат, да наблюдават вашия продукт и протестират като гласуват с дистанционното у дома и избират предимно музикални или научно-популярни канали, нагледат стойностната телевизия, стойностните журналисти и оттам и техния продукт, който наистина може да бъде наречен стойностен. Хората все по-малко четат, което е плашещо. Измори ли се аудиторията от политика в новините? Тази политика, която е само на ниво скандали и злоба в речта, а не тази, която променя към нещо? За съжаление, доста се умори обществото от тези неща. И то не е от сега, от един месец или от два месеца, вероятно от последните 10 години, когато на случванията в международните процеси, а и вътре в България, придобиха такава сериозна турбулентност, толкова реактивност в всички тези скандали, предизборни кампании, избори след избори, протести в крайна сметка. Всичко това изморява хората и те вече наистина се чувстват далеч от това обществено и медийно пространство, което ние им предоставяме. Би ли казал, че в момента това, което медиите показват, е много малка част спрямо това, което не показват? Тоест много от истинските събития, много от истинското лице на събитията остават скрити, въпреки че ние сме понякога в най-горещите точки, там, където всички колеги журналисти искат да бъдат,
Въпреки това, много неща от това, което се случва и в глобален план, остават скрити за нас и не влизат в обективите. Вероятно и така може да се каже. Нека да не забравяме, че ние имаме само две очи и можем да видим само тази ситуация, която се развива точно пред нашите две очи. Истината е, че международните събития са не по-малко сложни от тези, които във вътрешен план наблюдаваме. Понякога те влияят върху нас много повече, отколкото вътрешните, защото, примерно, вече европейската политика е вътрешна политика от една страна. Международните събития около България са събития, които касаят пряко сигурността, стабилността, независимо от това как се изразява тя, дали финансова, парична или просто в чисто човешки план на стабилност и сигурност, всичко това има своето измерение. Дали казваме или показваме цялата истина, аз смятам, че се стараем да показваме цялата истина, стараем се да показваме цялата част от този пъзел, свързан с международните събития. Дали виждаме малка част от него? Вероятно, но не мисля, че обаче пък некачествената журналистика дава друг по-различен поглед. Напротив, дори понякога си казвам, нима е възможно всеки да бъде вече граждански журналист, всеки да дава събития, да бъде от мястото на събитието и да представя събитията. Все пак това е професия, която има своите закони, има своята логика на случване. Повечето случаи, обаче, когато се появят тези фейк нюз, тези явления в общественото пространство, ние не трябва много да се учудваме, защото през всичките тези 10-12 години назад ни се казваше, че може всеки да отразява, всеки може да бъде от мястото на събитието. Да, това е така, но няма ли го обаче професионалния поглед, няма ли го този поглед, без който едно събитие не може да изглежда, както се казва, професионално направено, поднесено от телевизионните програми и канали, то тогава това събитие губи своето съдържание. Понякога в голяма степен е доста и провокативно, невярно, неотговарящо на съдържателността на това, което виждаме и наблюдаваме. Да поговорим и за Русия, където ти работеше немалко време. Какво се случва с свободата на словото, или може би е правилно да кажа така наречената свобода на словото? Поправи ме, ако греша. Не, не грешиш, така наречената свобода на словото, въпреки че Русия е страна, в която имате много нюанси и много възможности, ако искате нещо да кажете, но да не бъде чуто обаче от толкова много хора, защото островете на независимата журналистика в Русия не са толкова много, те непрекъснато намаляват, което е много тъжно. И повечето това, което наблюдаваме в руското общество, е свързано именно с последните 18 години, откакто на власт е Владимир Путин, президента на Руската федерация, когато структурите на управлението на Кремъл постепенно обземат всичките медийни острови, които съществуваха до не много отдавна. Всичко това, само ще ви припомня, че започна точно преди 18-17 години, когато независима газета и после също и НТВ, независимия телевизионен канал, които бяха флагманите на демокрацията в Русия, бяха превзети отвътре и постепенно се превърнаха в едни елементи, от които се чува само прокремлската политика, което е, за съжаление, тъжно. Така завършва Директно днес. На Facebook страницата на предаването ви питаме на кои медии вярвате повече. Още по темата може да споделяте и на електронния адрес на предаването, а сега в програмата на България ОНР е ред на прогнозата за времето. Веднага след това са и централните новини. Вероника Чанева вече в новинарското студио.